Скъпо, бяха да ориентираме се поначало, за да не губим... Ча да бихме навън. Започваме с времето лети много бързо. Здравейте, много се радвам, че така почваме с такава хубава тълпа. Днешното издание, може би знаете, на Джобния щастия ден днешното, тази годишното, тази пролетното издание е много юбилейно. Това е 10 години, откакто започна тази авантюра, наречена Джобен фестивал. И сега с аплодисменти за инициатора и директора на фестивала Светослав Николов, който се открие това юбилейно издание. Също и на Ники, която е хванала апарата. Всъщност те двамата традиционно Николина Богданова, която пък стартира целият пластелин. Така че аплодисменти за нея. Да, традиционно те казват така няколко встъпителни думи винаги. Така че давам ви думата, скъпи. Здравейте на всички, много се радвам, че сте тук. Постоянството ви всъщност поддържа този фестивал и който е организиран от Светослав Николов. Тук целият екип от Ателие Пластелин помагаме и се радваме да ви посрещнем както винаги. И аз благодаря. Днешната реч е малко по-специална, понеже правим 10 години. Когато почвахме, си казахме, правим го един път и повече никога не се събираме. И това беше преди 10 години. И сега изведнъж някакси от гледна точка на времето, това наистина мен много ме вълнува. Предполагам и хората, които сме тук, които го правим, това е Явор Костов. Всяка година той е водещ на фестивала. Рени, която в момента не я виждаме, е отзад. Рени, която винаги се грижи за домакинството тук долу, докато аз се паникьосвам на горния етаж. Дени, която отгоре винаги ми помага с всичките стримове и всички неща, които аз се го блъскам. Ники, която се фотографира от тази година, и Мишето Ароев, която там я виждаме, ни помага. Само да изпуснем Мартин Ноев, който в момента не е тук, но тази дограма вие няма да може да я познаете каква беше преди това и с неговия труд и усилия около една седмица заедно успяхме да върнем истински цвят на дървото, което нас много ни харесва, защото всъщност това място е уюта на тази къща, а тя е над близо 100 годишна, така че се надяваме да я запазим и да бъдем и ние да върнем добротата, която тя ни дава. Откривам този фестивал с това, че за първи път почваме в сряда, не знаех дали ще дойдат хора, вие сте доказателство, че има хора в сряда, които идват на културни събития. Радвам се за всички участници, надявам се да ви харесат, всеки от тях представя себе си. Бъдете добри, изгледайте и така може да се срещнете с тях, да поговорите, да имате близък с контакт, защото това е джобния фестивал, ние всички сме в един джоб. И всяка от творбите е тотално различна от другата. И това по някакъв начин ни обединява, че просто всички харесваме изкуство или пък правим изкуство. Така че това е от мен. Надявам се тия 5 дни да бъдат много хубави. И така, благодаря ви. Я благодаря. Изпълнявам случай да представя Деница Гаджин, която ти ме е пропуснал. Аз значи аз съм голяма екран. Добре. Първо искам да кажа, че ние започваме такъв висок старт, така се казва. Тоест, вече сме започнали един вид, защото преди час и половина, тук започна, се състоя едно много приятно ателие в рамките на фестивала, което е част от един по-голям проект. И всъщност това, което тук се вижда отзад, не е резултата от това ателие, което се така взривно се състоя преди малко. Малко повече за него ще кажат
Биби, може би ще каже. А, добре. Айде, да кажеш нещо. Да представиш така проекта. А, така. Да, и Рени също. Всъщност това са двете водещи на това ателие, което преди малко приключи, но то не е приключило въобще. Така че можете да видите така, който се интересува да се обърне към тях, но те ще кажат повече. Да, ми повече. Ние с Биляна създадохме една наша идея и я реализираме вече в рамките на фестивала и ателие Пластели са наши домакини. Благодарим на Национален фонд култура за подкрепата. Нашата идея се казва Аз рисувам като, която е ателие, което кани хора, които не са професионалисти, просто искат да се отпуснат, да порисуват, да се запознаят с основни принципи, които са използвали големите художници, които са живяли преди нас и които са ни оставили наследство промените, които са въвели в изкуството. И нашето ателие се случва за момента тук. И го водим ние двете с Биляна Георгиева. Тя ще ви каже малко повече неща от гледна точка на художника. Аз съм актриса и така идейния мотор на ателието. Тя е художника и пълна подкрепа във всички други отношения. Да, аз съм художника и затова винаги във втората част се развихате в мен, като идеята е не да правите репродукции, всъщност да преживеете това, което в началото разбирате и да можете да влезнете в картина по някакъв начин и да изразите най-вече себе си. И благодаря на всички хора, които някои са се скрили нещата, защото бяха повече, но благодаря на хората, които дойдоха и надявам се да се забавлявали. Да, това, което виждате е всъщност проекта, който днес се случи, се казва С точка и линия в равнината по Василий Кандински. Затова картините изглеждат така по този начин и въпреки, че ние сме разполагаме в 3 часа, успяхме да компресираме днес в рамките на джобния фестивал ателието за 2 часа и виждате един продукт, който хората, които не са професионалисти, успяха да създадат в рамките на 2 часа. Което е прекрасно. Благодаря ви. И сега на 11 юни, така че който иска пак Кандински да заповяда. Който има интерес, би могъл да ни лайкне страницата, там има информация и да следи за следващите събития на нашата страница. Благодаря ти. Да, най-лесният начин да се информирате, разбира се, да следите страницата на Ателие Пластелин. Там нещо става... Добре. Ами, честит рожден ден на Джобер фестивал. Вино, Лени ще ми даде, така че да се разпадим хубаво. Да духаме с нещата? Да! Още много пъти. Айде, много пъти. Айде, поне още веднъж по 10, какво си? Да. Да, хубаво, че се спомена Национална фонд култура. Това събитие е много централно за едногодишния проект, едногодишния грант, който ние получихме за 2021, 10 години Джобър фестивал. Ние винаги заявяваме това, че този най-хубавото за този фестивал е, че той е много отворен, че може да участва всеки, че той е много подкрепящ, че наистина всеки, който иска нещо да сподели, е добре дошъл, но най-вече, разбира се, се радвам за това, че хората идват и се радват на изкуството, близко са до изкуството и са близко до самите артисти, самите художници. Така, време да започнем. Традиционно почваме с изложбите. Тази година, нали, 5 дена има и много изложби. Обикновено си експресно ги представяме всички още в първия ден. Този път няма да може. Ще си представяме тези две, които в програмата са заявени, да бъдат представени.
но който се интересува от другите, може да се обърне към нас. Отвън има информация за Лепена за всеки художник. Има художници и от другите изложби тук наоколо, така че обръщате се към нас. Нали? Примерно, кажеш, види тази картинка, много хубава картинка, кой е слушаш, кажем, Тени Михайлова, тя друг ден е представяме, но тя е тук, нали? Ето я, така. Но фокуса, нали, фокуса сега, днес, е върху две изложби. Така, едната на Радостина Войнова, къде е тя? Та, заповядай. Това е твоето първо участие в Джон фестивал. Да. Честито! Така, това се казва рибарско селце. Да. Да, защо рибарско селце? Значи това са тези керамики там. Да, керамиките в края. Да, да, в края там още две керамики, една тук на колоната. Да, една колоната. Да. Има много морско настроение, има много морски животни, има риби, има всякакви светли неща, свежи цветове и така. Към морска тема. Така. Нещо ми кажа за себе си, ти вече работиш по-скоро в друго поле. Да, аз съм повече към рекламата, дизайн, печат и малко разнообразие да направим от компютрите и от строгата сфера компютърната. И така малко от хоби прелява в другите дяла, на живопис и така. Така, така. Тоест и живопис. Да, това се обедини, керамиката обедини живописта и интереса към самата глина, която всъщност тя си успокоява самото мачкане на глината. Има и даже такива теории, че тя издърпва отрицателната енергия, която така предоставя един голям кеф. Вкарваме малко цвят и мисля, че се получи хубав резултат. Тоест, да, твоето битие като художник не е започнал като керамик, ти си... Не, керамика, да, последно управление с специално с рекламен дизайн. Да. Керамиката... Да, ми е така, нали ви казвам, просто реших малко да излезе от компютърните рамки. Да. С цвят и пластика. Да. И така, от 2018 година се занимавам. Добре, това е Радостина, това е типичен, ето такива хора търсим, който от сърце тръгва да прави нещо и иска да го покаже, ето това е място. Добре, ето е нея, може да си говорите за нейте фурби, тя ще ви каже, нали, вече оттам нататък. Няма проблем, на всякакви въпроси отговаря от всякакъв вид дейност. Супер, да, сега, браво. Като представи и втория човек, ще... Ще дадем малко време, едни 15 минути, в които спокойно може да разгледате изложбите и си говорите с художниците. Така, Детелин сега ще помоля да дойде и да представи своите пластики, които са ето там много приятно сложени. Да, малинки, но пък много, как да кажа, конвертируеми хората. Някои хора обичат по-малки неща, защото по-лесно се обхващат. Кажи ни нещо за себе си и за своите фотографии. Завършил съм Шуменска търговик и изобразително изкуство в култура. И от колко вече години се занимавам с керамика, пациентът аз пробвам различни техники. Приеха в 2019-та СДХ член станах секция с култура и така занимавам се в тази насока с натурата и пробвам разни неща. Така се забавлявам. Тук е пеперудът, централния символ. Да. Какво ти донесе това като, процес с тези пеперуди? Като композиция гледах експерименти. Той има и други работи с пеперудата, но главно че се насочи, защото аз правя обикновено по-големи работи. Така, значи... Но тези са ми по-предизвикателство, защото не ми харесват. Добре. Самите формати, но това мисля, че добре. И благодаря на вас, че все пак не е така на поканите. Това е по наше, да. Да. Нещо ще я те питам. Както и да е. Има време, как мога да намериш хората, ще им кажеш, нали, какви въпроси има. Говоря с това, той казва, ако има нещо, разбира се, вас. Да. Да. Ами добре, приятели. Ето сега малко 15 минути гледане на изложба, говорене, пиене на вино, пушене и... Дени, разбира се, ще представя. Дени, без това те споменах. Така, Деница Михайлова, това е поредното ми участие за наша радост.
и удоволствие. Тя представя различни неща, представяла е малки инсталации, представяла е живопис, най-различни работи, лампи и всякакви. Така че, ела Дени, да кажеш какво е това. Аз, да, не го прочетам, така че цяло там на тебе да кажеш. Беше прекрасно. Първо ще чуден ден. Благодаря. Успех на тилето. Много се радвам, че за първи път съм част от събитието. И да, това, което искам да кажа, реших да кръстя представянето за въображение. Тоест, всеки да си интерпретира по негов начин. Асоциации и въобще как в смисъл всеки индивидуално може да си види неща в работите. Идеята е да работим с движението на зрителя и общо взето. Какво нещо кажа за тази техника на някакъв? Акрилни бои. Да. Това е това. Като завършил съм художествена академия, работих като дизайнер доста време и сега общо взето в тази насока с рисуването. Така че, ако ти кажеш също някакви думи за работата, ще съм много благодарна. Аз... За думи асоциации, да? Добре, значи аз... Или някакво усещане, емоция... Аз макар и водещ на такова арт събитие не съм, как да кажа, професионално подготвен да говоря. Но аз, по принцип, твоите творби винаги носят един уют и същевременно някаква енигма. И тук е така. Това, което на мене ми носи. Има някаква декоративна стойност, но същевременно има и някакъв лабиринт, който те води навътре. Аз лично ми това, хората, които много не разбират, казват, мен ми харесва това. Ето това ми харесва там, защото наистина да, е нещо, което може да влизаш всеки път и да си пътуваш. Той другите може да пътуваш, разбира се, но аз разбирам това. Това ми прилича, да, приличаме на клони, които търсят нещо и ти можеш да влезеш в някаква гора и се загубиш. Обичам гората. Как ти това мога да кажа? Много благодаря. Ами всъщност това е идеята на тези този тип работи. Завършила съм я терапията, което... Да, аз изпомня, че ти спомена миналата или по-миналата година, значи вече си дипломиран на терапевт. Да, завърших курс, който е една година и така. Супер. Еми, ето имаме и арт терапевт. Ами, приятели, чувствайте се свободно да разглеждате, да обсъждате и да разговаряте помежду си с художниците, с Дени, Радостин и Деталин, които са във фокуса, но можете да си говорите и помежду си всичко. Нали след? 15 минути. Заповядайте на пътче торта. Да, и торта, и вина. Светло изчета. Много рано се почва с това вино. Още се е да така. Но до края на вечерта вече. Много ли снява сишното? А, да, знаеш, те са